Почти 80 години след 9-септемврийския преврат в България, датата продължава да разделя обществото ни. И вчера пред паметника на Съветската армия се сблъскаха хора, които искаха да поставят цветя, да почитат героите с други. Настояваха пък... Добре го казах, нали? Хубаво го прочетох. Разбрахте ме. Други пък настояваха за премахването му. Това е една от темите, основна в срещу течението с Евгений Генчев. А днешният му събеседник е историка професор Евелина Келбечева. Здравей, Евгений. Здравей. Да започнем от там. Защо 79 години по-късно спорим още за това какво се е случило? Защото, както се изразява професор Келбечева, тук сме отровени от пропаганда. Знаеш ли колко комунистически паметници и плочи има в страната? Също аз те питам, няма как да знаеш, тя ми каза и на мен. 186, ние сме рекордьори. И навсякъде, където е строено, където е издигано нещо подобно, преди това е разрушавано нещо друго. И всъщност, както спомена и ти преди малко, вчера имаше почит от една част от гражданите на паметника на Съветската армия, но пък други, които са част от признателния български народ, но пък други бяха там на това съоръжение, не го наричат паметник, те го наричат МОЧА, каквато е абревиатурата, монумент на окупационната червена армия. Професор Евелина Келбечева е автор на филма «Второто освобождение», който се опира на архивни документи за пръв път, публикувани и извадени тогава с филма, които разказват за зверства, убийства, грабежи в този период, 3 годишен след 44-та година в България. А в разговора и с мен тя ми разказа за подобни неща, извършвани от български партизани, които са увековечени, героизирани в паметник, в картина, в паметни плочи. Да видим. 9 септември. Рождения ден на свободата. 9 септември. Големият ден на България. Сега се води спор кой да е националният празник на България. Децата на прехода сигурно не знаят, но преди 89-та година това беше 9 септември. Професор Келбечева, отиде ли си комунизмът? Въпросът не е труден, защото отговорът е не. Ние сме отровени от тази пропаганда не само за 45 години, а тя продължава 77. Формално и да се отишъл, духът му е тук. Не само духа, ние нямаме град в България, който да не бъде неговата архитектурна линия, да не бъде унищожена от тези абсолютно фалшиви тотеми на една изкривена и манипулирана история. Памет, в кавички, нали, това е доминацията на съветски паметници в абсолютно всеки български голям град и не само. Това е продължаването на изкривяването на историята и на това, което абсолютно неправомерно наричаме историческа памет. Това не е историческа памет. Това са вкоренените и каменени клишета на комунистическата пропаганда, която започва буквално дни след 9 септември 1944 година. 9 септември 1944 година е наричан Ден на революцията, на народното въстание. Как го наричате вие? Как го определят? Между вечерта на 8 срещу 9 септември се извършва един безкръвен военен преврат, който води до смяната на историческата съдба на България. България няма фашизъм, няма фашистка партия, няма такова нещо на власт. Камо ли пък фигурата на цар Борис може да бъде свързана с фашизъм? Как си обяснявате факта, че до ден днешен на 9 септември продължават да се поставят венци на паметника на Съветската армия, го наричат едни, пък други монумент на окупационната червена армия? Да, МОЧА. Нека да кажем тази абревиатура, защото няма нито един надпис, посветен на тази непобедима червена армия,
в България, който да, да има и дума адекватна на историята. Там какво пише? Там пише на непобедимата съветска армия, освободителка от признателния български народ. Тоест, има огромна част от този непризнателен български народ, който е бил систематично унищожаван, особено в условията на съветската окупация на България, между, искам да наблегна на това продължение на 3 години, от есента на 44-та до края, почти на 47-ма година. Вие сте автор на филма «Второто освобождение». 2 години след като той се появи, има ли повече чуваемост към фактите според вас? Прекрасен въпрос, на който не мога да отговоря със сигурност. Тежестта на автентичните документи представя на хората истинската история. Има десетки, стотици хора, за които имаме архиви, които са прегазени, убити, пребивани. Но, примерно, как може да имаме статистика за изнасилените жени? Имаме документи, имаме писма, имаме спомени, имаме и архивни материали. Но колко жени тогава биха отишли да бъдат освидетелствани за едно, примерно? Защо? От страх, от ужас, от срам. Има жени, които са се самоубивали след това. Има жени, които са изчезвали след това. В филма показваме съдбата на една такава монахиня, която е жертва на същото. След идването на освободителя? От освободителя, от така наречения освободител. Уважаеми господин министр, съм малък чиновник при Казанлъжкия околийски съд. С съпругата ми имаме, поправено на имахме, едно дете, Тодорчо, роден през 1940 година. На 8 август тази година една руска военна кола, движеща се с около 70 км в час, застига детето, блъска го и то почива. Въпреки виковете на присъстващите, руснака шофьор подкарал по-силно колата и изчезнал. Има ли история, която вас ви трогна, вас ви докосна много? И писмото, което описва изнасилената монахиня, която не е в първа младост, за мен беше едно много тежко преживяване. Можете да си представите за какво става въпрос, нали, за великата огромна руска душа, и която винаги гледа към Бог и така нататък. Тоест всичките тези клишета, с които и сега славословим, някои среди в България славословят едва ли не освободителния поход на Путин в Украина, нямат нищо общо с адекватната картина на историята. Донасям ви, господин председателю, че войници от квартируващата съветска военна част в курорта Момин Проход започнаха да рушат вилите, като крътят врати, прозорци, стълбища и прочие, и ги употребяват за горене. С това се нанасят големи щети на собствениците, респективно на държавата. Колко са войниците, които стъпват тук, и колко ни струват? Първоначалната окупация започва с около 250 000 военнослужащи и, както споменах, целият Черноморски флот и много авиация. Над 1100 самолета, 1200. През трите години на окупация, сума сумарно, през България минават над 600 000 военнослужащи на Червената армия, които са разквартирувани изцяло на разноски на България. Непрекъснато им се доставят не само храни, удобства, почивни станции, луксозни апартаменти, страхотна мебелировка, всякакви възможни луксозни предмети. Цената на тази окупация е 133 милиарда лева, което не може да се сметне. На какво се равнява? Равнява се горе-долу на 3/4 от българския бюджет. Значи сега прогноза 184 милиарда лева се очаква да е брутния ни вътрешен продукт. Ако имаме трето освобождение,
каква част от тези пари трябва да отидат за войници? Бог не опазил от това. Ми 3/4 от националния доход. Абсолютно ясна е картината. Началото на светлия комунизъм в България, в кавички, разбира се, настъпило с 9 септември 1944 година, довежда до най-голямата финансова, икономическа, продоволствена криза в българската нова история. Предложихте да разговаряме тук, на това място. Кажете защо? Къде се намираме? Намираме се в местността Жабокрек, в поречието на Рилска река, няколко десетки километри преди Рилската света обител. На това място е паметника, който бележи така наречената най-светла страница в историята на антифашистската борба на Пиринско-Рилския партизански отряд под ръководството на легендарния партизанин Васил Демиревски Желю. Какво се е случило? Какво се е случило тук? В една почивна станция се намират няколко десетки ранени войничета на Вермахта, един лекар, две медицински сестри и един офицер. Те всички са невъоръжени. Между 250 и 350 човека атакуват това място, избиват тези невъоръжени войници. По една случайност офицера оживява, убиват и лекаря и двете медицински сестри, след което запалват почивната станция и се оттеглят със страхотна плячка. Великата акция не приключва на Жабокрек. Часове след оттеглянето с плячката на отряда е спрян автобуса от София и е убит още един нацист. Това фактически е инженер Томанек, който е създал едно от най-големите предприятия в България, Гранитоид. 80% от цимента на България идва от тук. Той е убит. Взети са ключовете от касата му и неговата дъщеря, за жалост, е изнасилена, като партизаните не са забравили да ограбят и часовника. Тук това е представено като героично дело, точно, което се приема до ден днешен като такова. Ето, виждаме букетите, венците, които са поставени от хора, които се възхищават на този героизъм. Да, но никой от тях не си поставя въпроса това, което се чете на тази паметна плоча, истина ли е? Не. Всички хора в областта знаят истината. Истината е, че това е една касапница, защото факта, че не се казва нищо за загинали партизани, означава, че тук няма битка. Защо е толкова успешна комунистическата пропаганда? Вие и пример казахте, че можете да дадете. До 70-те години за монументална пропаганда в България отиват 56% от бюджета за култура. Буквално дни след 9 септември започва да работи пропагандната машина, която започва да създава новите герои, новите паметници, новите наративи. Те са изцяло по съветски модел. Ето картината от Жабокрек, която, разбира се, няма абсолютно нищо общо с това, което се извършва там. Тя е представена като една картина на Кожугаров. И ето какво четем в протокола за приемането на тази пропагандна акция. В представената от художника Кожухаров картина да се внесат следните поправки. Да се направят по-красиви и смели лицата на партизаните. Да се изтъкнат основните моменти. Да се опростят дадените излишни подробности, например някакъв буклук имало, и да се избегне разпокъсаността. Хонорарът на автора на картината се определя на 160 000 лева. Като историк, как смятате, че трябва да се поправи една несправедливост? Като се обясни или като се заличи? Е,
заличаването, как ние много добре знаем и от психоанализата, всичките тези прикрити травми имат много по-страшни реперкусии по-късно. Каква трябва да е съдбата на паметника на Съветската армия или монумента на окупационната Червена армия? Нито един съветски паметник в България не трябва да остане, според мен. Или, а той ще бъде заличен? Ако те бъдат преместени в Димитровград, който да стане на открито музей на целия соц, както го наричат, или да бъде в някакъв друг парк. Искам да завършим този разговор с един цитат от Димитър Талев, който е от неговия роман «На завой». И да знаеш, Минке, че последният комунист на планетата ще умре в България, даже когато в Съветска Русия няма да има нито един жив комунист. Какъв народ сме, Минке? Какъв народ? Пророчески ли са думите му? Според вас, тук ли ще живее последният комунист? Не. Не, защото това, което виждаме с войната, отвратителната, грозна, ужасяваща, унижаваща всяко човешко чувство за справедливост война, която се води в момента като агресията на Русия в Украина, показва, че метастазите на комунизма, когато са в амалгама с един ужасяващ шовинизъм, водил до възможно неприемливите последици за всяка една нация, за всяка една култура.